Представете ли си, ако можехте да изминете близо 2000 км само с 4 литра вода? Един българин обаче успява да постигне точно това, използвайки само вода и две батерии. Останете с нас, за да ви разкажем как Илия Вълков, познат още като Юл Браун, успява да спъне цялата петролна индустрия и какво е общото между него и френският автор Жюл Верн. Добре дошли в Буквар! Историята на Илия започва като всеки обикновен и скромен човек. Роден е през далечната 1922 година в семейството на Георги Кожухаров и Стоянка Петрова, занаячи и търговци. В домът им от малък бъдещия творец има досег до различни предмети, които по смътни спомени споделя, че постоянно разглабил и сглобявал. Нещо подобно на лего фигурите в по-модерни времена. Така родителите му забелязват неговото влечение и започват да му купуват най-различни книги с художествена и научна тематика, и така той се сблъсква с френският писател Жюл Верн и неговият роман «Тайнственият остров». Именно в тази фантастична книга, в думите на главния герой Сайър Смит, той открива идеята за използването на водата като енергия, която бележи целия му живот и е двигател на най-голямото му изобретение – брауновият газ. Докато успее да осъществи мечтата си обаче, Илия преминава през немалко перипетии на съдбата. Военната си служба изпълнява на остров Самотраки, а след края на Втората световна война и навлизането на съветската армия у нас, животът на талантливия младеж се преобръща на 180 градуса, след като заможното му семейство губи всичко. Макар и финансово доста по-нестабилен от преди, в тази ситуация ученът намира лъч надежда, отдавайки се отново на науката в Политехническият институт, където се записва да учи за машинен инженер. Афинитетът му към техниката обаче му изиграва лоша шега, тъй като благодарение на уменията си през 1948 година успява да слуша нелегално програма на Радио Свободна Европа, което след 9-септемврийските преврати е забранено в Народна република България. Така Илия Вълков бива заловен и изпратен в трудовия лагер Белене, където прекарва повече от 2 години. Истината е, че това е моментът, в който Вълков осъзнава, че у нас място за мечтата му няма, поне на този етап. Потикван от това осъзнато разочарование, след освобождаването му от лагера, той предприема рискованото бягство в Турция. За съжаление обаче планът за бягство се осуетява и той бива заловен, обвинен в шпионаж и отново хвърлен в турски затвор, където остава още 5 години. Следва серия от случки, които като че ли са излезнали от един вълнуващ роман. От турския затвор го освобождава мистериозен мъж с фамилията Браун, офицер от Централното разузнавателно управление на САЩ. През 1956 година, като освободен затворник, Илия попада на кораб, който го отвежда на далечно и непознато място – Австралия. Там за първи път от почти 10 години Вълков е свободен и за да не го намерят тайните служби, променя своето име, превръщайки се в изцяло нова личност – Юл Браун. Избира за малко име това на актьора Юл Бринър, а за фамилно име през името на майор Браун, спомогнал за освобождаването му. Това, което остава непокътното неговия гений, е мечтата му да превърне думите на Жюл Верн в реалност. В новата си родина завършва Електротехническия университет в Сидни и в началото на 60-те години на миналия век достига позицията на технически директор в една от най-големите компании по това време. Славата му постепенно се разнася и в Западна Европа и в САЩ, но за съжаление българските власти правят всичко възможно да игнорират изследванията му. Затова пък Китай радушно приема Вълков, което в продължение на няколко години той оглавява супермодерен научно-изследователски институт с над 2000 души научен персонал. Институтът е специално построен в затворените военни градове на вътрешна Монголия в пустинята Гоби. Брауновия газ е открит в задния двор в работилницата в дома на Илия Вълков през 1973 година в Обърн, Сидни, Австралия. Откритието се дължи на факта, че водата съдържа един атом кислород и два атома водород. Когато двата елемента се съединят, възниква взрив, в който се отделя много енергия, а резултатът е отново вода.
Българският изобретател успява да раздели атомите на кислорода и водорода и отново да ги съедини, получавайки не взрив, а контролирана мощна екологична енергия. Това, което прави сместа специална, е, че откритието на Вълков може да доведе до революция в различни индустрии и бита на човека. В автомобилостроенето сместа може да бъде произведена непосредствено в автомобилите от обикновена вода, като се използва единствено електричеството от автомобилния алтернатор. Сместа след това бива добавена или пък да замени обичайното гориво, драматично намалявайки експлоатационните разходи. В металообработващата промишленост изключително високата температура на горене в газовата смес, около 6000 градуса Целзий, може да й позволи да изпарява дори волфрам, на което Вълков лично прави демонстрация, като в същото време се твърди, че пламъкът, както казва той, се настройва според материала, към който е насочен. Така насочен към човешка ръка, например, газът леко запаря без да създава дискомфорт или трайни увреждания. Не на последно място, в преработката на ядрени отпадъци се твърди, че пламъкът на газовата смес неутрализира радиоактивни материали, намалявайки тяхната радиоактивност. Любимата демонстрация на творението на Вълков е да измине 1600 км с кола без традиционно гориво, като бензин или дизел. Това е възможно благодарение на бидон с вода от 4 литра и чифт браунови батерии, преобразуващи водата в газ. То, което значи, че ако днес имахме този апарат, щяхме да изминем целия път от Ню Йорк до Лос Анджелис само с 10 литра вода, че дори да ни остане захапване по път. През 1977 и 78 година Илия Вълков патентова брауновия газ и генератора за него в Австралия и в САЩ, а през 1981 година ученът създава фирмата Браун Енерджи в Сидни с целта да произвежда генераторите, изобретени от него за браунов газ. Първият генератор е продаден в Китай през 1984 година, където се използва за целите за изгаряне на радиоактивни елементи. Не на последно място, газът на Браун може да замести част от замърсяващото гориво и по този начин драстично да промени ежедневието ни, в което темата за бъдещето на планетата представлява все по-голям интерес както за хората, така и за бизнеса. За съжаление обаче, въпреки гениалното му откритие, историята на Илия Вълков няма щастлив завършък, както в хубавите романи. Производственият процес е много скъп и благодарение на акциите, които пуска Илия Вълков, печели доста средства, но не рационалния му за финанси ум ги пропилява без да има видим резултат. Така се стига до фалит, разочаровани инвеститори и добавяйки скептицизма на учените и натиска от петролната индустрия, брауновия газ е заровен на заден план. Стига се до там, че през 1992 година Илия Вълков тайно заминава за САЩ и живее там почти до края на живота си. През 1998 година Илия Вълков умира в бедност и забрава в болница близо до Сидни. Той е затворен човек, параноик, който се страхува творението на живота му, брауновия газ, да не бъде откраднато. След смъртта на великия учен, имуществото му е разпродадено на търг, той няма признати наследници и с великия браунов газ е свършено. Може би слуховете, че в последните години от живота си Илия Вълков е работил редом с друг българин, са верни и може би историята на брауновия газ ще бъде продължена. Важно е да се каже, че Илия Вълков, въпреки че напуска родината си и сменя името, никога не забравя български език и памет и винаги се е стремял светът да знае, че той е българин. И това може да вземем за пример, че сега повече от всичко е важно да знаем кои сме и защо сме тук. Булката, която научаваме от историята на Илия Вълков, бащата на едно живото променящо откритие, е, че за да превърнеш мечтите си в реалност, не е нужна суперсила, а целеустременост и упоритост, благодарение на които можеш да преминеш през всяко предизвикателство на живота. И така в заключение, всички ние трябва все по-често да взимаме пример от един достоен българин като Илия Вълков и трябва да вярваме в същото, а именно, че мечтите са безплатни и никой не ни спира да ги осъществяваме. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи!